Фермерът Джен е зеленчуко производител и разделя земята, която притежава между броколи и спанак. Миналата година той е отгледал 6 тона броколи от Акър и 9 тона спанак от Акър. 9 тона спанак. От общо 93 тона зеленчуци. Тази година той е отгледал 2 тона броколи от Акър и 3 тона. 3 тона спанак от акър. От общо 31 тона зеленчуци. Колко акра с броколи и колко акра с панак има фермерът Джен? Нека помислим върху това. Броят на акрите с броколи ще означим с Б. А на акрите с спанак ще означим с Yes. Колко броколи е отгледал той върху тях? Да кажем миналата година. Миналата година колко броколи е отгледал? Нека да го запишем. Миналата година. Миналата... Миналата година. Казано ни е, че миналата година той е отгледал 6 тона броколи от Акър Земя. Ако е отгледал 6 тона броколи от Акър и има Бе Акра, това ще бъде 6 тона по Бе Акра. Той е отгледал 6 бетона броколи миналата година. 6 бетона миналата година. По същата логика, колко спанак е отгледал 9 тона спанак от акър по С-акра. 9 С тона спанак. Имаме и общото, което е 93 тона. 93 тона зеленчуци. Това ще бъде равно на 93. Нека ги разгледаме за тази година. Като цяло, когато решаваш задачата, направи така, установи променливите общо за това, което се търси и след това виж как можеш да използваш информацията, която ни е дадена. Тази година колко броколи е отгледал той? Два тона броколи от акър. Има същия брой акри. Можем да приемем, че е така. Два тона за акър по Б акра ще бъде 2 Б тона броколи. И по същата логика ще имаме, че той е отгледал 3 тона спанак за акър. Има S акра, отглежда по 3 тона спанак от всеки акър. Значи ще имаме 3 S тона спанак. И ни е казано колко зеленчуци имаме общо. Имаме общо 31 тона зеленчуци. Това тук ще бъде равно на 31. Получихме една система от две уравнения с две неизвестни, която можем да използваме, за да намерим B и S. Кое искаме да намерим първо? Това, което можем да направим, нека препише горното уравнение. Имаме 6b плюс плюс 9s е равно на 93. На 93. И второто уравнение. Нека се опитаме да елиминираме b. Нека умножим второто уравнение по минус 3. Ще, ще умножа Лявата страна по минус 3 и ще умножа дясната страна също по минус 3. Какво ще получи? Минус 3 по 2b е минус 6b. Това беше причината да го умножим по минус 3. Минус 3 по 3s е минус 9s. Минус 9S. И след това минус 3 по 31 ще бъде минус 93. Какво получаваме, ако сега съберем двете страни на уравненията? От лявата страна 6b минус 6b е 0. 9s минус 9s, това също е 0, ще получим само 0. От дясната страна получаваме 93 минус 93. Това също ще бъде 0. Това е случаят, при който получаваме 0 е равно на 0, което ще бъде вярно без значение какви са х и у. Тази система е с безкрайен брой решения. Тя има безкраен, безкраен брой решения. Можем да кажем, че тези две условия не ни дават достатъчно информация. Има безкраен брой комбинации от B и S, които ще удовлетворяват тези уравнения. Значи не ни е дадена достатъчно информация, за да кажем точно колко ще бъдат B и S. Нямаме достатъчно информация. Informacja. Wstęp postawię udowodniony znak tam.